Здравейте хора! Сега ще има втора част на видеото, защото нещо стана. Спря. Сега ще ви покажа моите уникални бижута. На една и съща марка ми се падат, не знам защо. Те са доста кют, между другото. Ето го. Ето го. Вижте първото. Ето. Сега и второто, което е малко по-красиво. Ето го, хора. На делфинчета, две делфинчета, което е, едното е майката, другото е бебенцата. И ето го. Ами добре, хора, това беше всичко от нас. Ето вижте, отворили сме всичко. Всичко сме отворили, ето. Обаче и се абонирайте за канала. Вижте хора. С камбанката, ей! Всичко сме отворили, няма повече. Ама също се абонирайте. Кажи, че ще продължаваме с такива забавни видеа. Да, и сложете лайк. Да, и сложете лайк. Много лайкове направо, колко лайка? Ако можете, поне 5000 лайка. Или 6000. Не знам, айде, не сме толкова нахални. 5000 лайка ни стигат. И също се абонирайте. Да, и се абонирайте с камбанката задължително. И да имате известие. Да, за всички, където пише, да. Знам, че знаете, така че няма какво да ви обяснявам. Еми, добре хора, това беше всичко от нас и се абонирайте за канала. Чао! Камбанка, чао!